te 20 lele male. Tiop să drum de mau. Let's go. Леле, монстъра с кватър атака, бе! Ужас! Брат, какво е това комби, бе? Леле, мале, ти да не си тук от полицията. Ще викна полиция. Мръдни се! Мръдни се! Мръдни се, брат! Аз му... Ох! Добре, измъкнах се него. Мущах му се отдолу. И аз така. Ти на коя позиция си? Втора. Докопах се до първата. Това състезание не е много дълго, така че... Няма право на грешки. Не, не е само буст, не е само буст. Монстъра почва да соли. И не мога да се откъсна от него. Сега ще ми изпревари. То. Опа! О, този бой го взех много добре! Ей! Остана, бе! Уху! Добре, отново си връщам мястото. Обаче твърде напечено тук. Але, двама са. Кой е зад мен? Мега хекса. Чак толкова. Четири чекпоинта! Опа! Извинявай. Три чекпоинта! Две! Едно! Finish him, bitches! Черен. Аз не съм бог. За жалост. Добре, това се заедне 7 мили. Мале, колко червено има зад мен? Защото е две обиколки. Колко мили? Ми 7 става с двете обиколки. Ей! Ей, ама и мен не шимнаха, брат. Дай газ, дай газ, дай, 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 пусти буст, пусти буст. Пази се! Поми... Монстъра си отмъщава! Добре, монстъра, взел пак някаква таратайка. Ох, да, инферно съм, а той си отмъсти, сай ме бутна. Уу! Добре! Е, брат, научи се да завиваш, бе! Брат, научи се да завиваш! Ще ти щупа главата, не си! Тук един! Аа, брат, научи се да завиваш, моля ти се! Само ме ядосва. Такъв с баси с 300 км в мен се прасна. Е, не успя да вземе един обикновен завой. Не, разкайте се. Бутнете се вие, бе. Нали много се обичате с монстъра. Ей, монстъра. Дай газ, колички. Ей. Еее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 ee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 
Е, брат, аз какво да направя? Гледай го! Оф! Съжалявам, брат, ама лагиш на... Умрял просто. Четвърти съм. Да ти... Да ти шивам компа, да ти шивам дето имаш. Или интернета. Не го знам. Едно от двете трябва да се шиват обаче. Газ, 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 газ. Аре, буст, буст, няма ли нещо? Монстър е стой! Точно сега на завоя! Точно сега на завоя! Монстър е, чакаме, брат! Мале, колко е напрегнат? Да, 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 девети човек. Точно взех буста на завоя и ме прецака това. Дишай ми пахта, брат. Мале, той ги трябва. Йес, обърнаха се! Йес! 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 Айде! Пътуваме! Отиваме на купон! И зад мене е кой? Ванко! Ванко, брат, къв си ти, бе? Ханко, брат! Уу! Пред него съм! Проблема, че ми взима от буста. Пусти сега ти малко. Брат, пуси ме! Е, добре, аз как му пусах, той ми пуска? Е, баси! Аучен си! Само ти взимаш, не даваш. Не сега, не сега, не сега! Мале, мале... И тука предистана катастрофата и сега... Човек, аз на едно и също място се удря. Не знам, ти аз съм пети. Как от първи ще стана пети, бе? Това е тази дискриминация? Ааа! Газ! Харе, количка, покажи им! Покажи им, че си... Ей, кола... какво направи, бе? Кола на шампион! О, сега те бутам. Кой, бе, мен ли, бе? Кола на шампион! Дай газ, бе! О!